трагикомедията, която се разиграва в ЦСКА. До кога ще продължава тя? Има ли изход от нея и какви са причините за всичко това, което се случи? А и поемането на отговорност в какво се изразява? Въпроси доста, отговори почти никакви. Обаче, ЦСКА отново игра по същия този трагичен начин, по който игра и срещу Славия предния кръг. И както преди ефир Ники направи едно съвсем логично заключение, ЦСКА загуби една седмица на практика с даването на последен шанс на Томислав Стипич. Много ми се щеше да не е така, обаче се оказа, че е така. Много ми се щеше, само извинявай, последно и ти давам думата, много ми се щеше този принцип с гласуването на пълно доверие на треньор за дълго време се окаже положителен и правилен в конкретния случай, обаче не се оказа така. Защото просто това представяне и тия резултати най-вече са абсолютно недопустими и времето беше крайно грешката, която резултатите показаха, че е допусната, да бъде признато, че е допусната и да се търси някакъв друг ход. Тук говорим за дълновидност и бумеранга отскача в ръководството на отбора. Наистина ли след матч с Славия така обсъждайки ситуацията, шефовете на ЦСКА са преценили, че трябва да дадат още една седмица и още един матч кредит на доверие на Томислав Стипич. И къде и по какъв начин са намерили някакви свои си детайли, които да ги накарат да повярват, че този треньор има нужния лос, нужната мотивация, качества, влияние в съблекалнята, нужната психология, за да повдигне този отбор. Защото и на децата, дечицата, на които се обясняваха след матча, беше ясно, че ЦСКА в Кърджали не може да вземе матча. Значи то беше ясно, че до такава степен нещата са изпуснати в момента, че няма как и какво да се случи за една седмица. В петък говорихме, че 2-3 дни ръководството загуби тук с ситуацията около Левски ЦСКА и сякаш така изведнъж е, то си мина седмицата и Павло дойде матча на здраве. Здраве, мерси. Дойде матча с Арда. Загубена седмица. Защо? Защото сега са в още по-деликатна ситуация. Най-напред 2 загубени дни. Още събота матча свърши в 9 часа. В 9:05 ти трябва да излезеш пред медиите там импровизирано и да кажеш, Томислав Стипич вече не е треньор. Това е решение на ръководството. Няма какво да сядаш на преговори, взаимни такова, просто излезеш и казваш, той е уволнен. На секундата ти имаш пълните правомощи като ръководство да уволниш служител на клуба. Оттам насетне се започна едно... Има една неустойка обаче. Ама, това е да ти дали ще преговаряш с него или ще го уволниш или ще такова, то тази неустойка ще плаща. За да го кажеш 9:05 трябва да си поговорил... Не, когато си в такава ситуация... Трябва да пита шефа, ще плати ли неустойката? Никакъв начин на шефа многократно се твърди, че в ЦСКА в момента пълната власт е дадена на тези трима ръководители, Орманджиев, Филипов и Александров. Няма какво да пита шефа. Кинти са тук. И то много. Какви кинти, бе? Е, много кинти. Сега, значи, говориме тук за едно драстично пропадане, което рядко се случва в историята. И ти губиш време. Все още, в момента сме 8 часа, не е обявен новия треньор. Окей, говори се, Томаш, преговаря се, това и онова, но този треньор, тъй като бе загубена и една седмица, кога ще те, може би, ще го обявят, че кажа, че е след матча с Ботев. Значи ти още един матч хвърляш в бездната. С Ботев, Пловдив, изключително сериозен противник. И тези точки, които са предварително в графата трябва да бъдат спечелени, много трудно ще бъдат наваксани. Това не са загубени точки от Левски, Лудогорец или Ботев или Лок Пловдив като гост. Ти губиш от Славия, Спартак, Варна, с цялото ми уважение, че в момента са на второ място, но са новак в групата, от Арда, Кърджали. Това са непланирани загуби, които ти много трудно ще се вдигнеш с този потенциал. Прави се сравнението преди 40 години подобен старт. Аз тогава съм бил по-малък, но помня, имам спомен от този старт. Да, но разликата е, тъй като пак си припомних,
И ми е любопитно, даже имам идеята скоро, ако хвана някой от участниците в онзи отбор, да ги питам какво се е случило и защо се е получила тази криза. Но тогава ЦСКА се дига, прави доста добра серия и финишира сезона на второ място на 3 точки зад Левски. При 2 точки за победа. Извинявай, мога да ти кажа какво се случи, защото аз много добре си го спомням. Те след 4 години титли загубиха титлата много драматично в последен матч от Левски. Имаше там разни вътре истории, разбира се, и истерии. Мисля, че Симулията остана да си бъде тренер. След това нещо и просто това е един, според мен, е по-скоро нормален срив да се случи. Пак беше кофти, че след две загуби третия кръг беше матча с Левски. Понеже, загубиха да, и него и за това. Но те си бяха, силни отбор на ЦСКА тогава. Да кажа, че тогава са с Джони Велинов, с Джеки, с Пламен, с Тойчо, с Жоро Славков Йончев, и така нататък. Май само Цецо Йончев вече е заминал, май го няма тогава. Поне не го видях в тези първи пет кръга. Аз мисля, че той си беше... Така че едно е Джони, Джеки и Стойчо да се дигнат и да наваксат. Друго е, играеш още в Майкъла, беше. Майкъла, точно така. Майкъла, как? Друго е, Сейни, Санянг, Скаршем да, и Файтон да се дигнат, да, което е невъзможно. Да ти допълна, Тюрат, имате много здраво от Майкъла днес, докато бях на рехабилитация отвънка с доктор Мазнейко си говореха, обсъждаха ЦСКА, разбира се. Та, половин час си говорехме за ЦСКА и за футбола. Какво искам ти кажа, за да ти подкрепа, Тюрата? Като го видиш Майкъла, каква фигура на тия години? Той е известен, че критикува винаги и така. Цяло, че като поговориш е мръднал, и си припомниш какво е било, показа ми коляното, че сме на една колена, тук имаше 55 белега и какво ли не. Като му видиш на това поколение хора, присъствието, че го остава, как ще ги сравниш с тези, да не използвам обидна дума сега? Не, така други е, хора за това, бях. Затова стигаме бях до основния въпрос. Треньора ли е причината за всичко това? Като каза дали... треньора, виждам тая снимка тук, дето са опънали. Да. Колко мача води той на ЦСКА София? Кой? Официални ли? Официални, бе. Официални или... пет. Пет мача? Ето това ли пише пет на фенелката? Ми... Това ли е предвиждал, че приключва? Сигурно. Само... Стигаме сега вече до основния въпрос. Треньора ли е причината? И дали смяната, която в момента се извършва, тя е ясно, че е факт, дали ще промени ситуацията в ЦСКА? Предположение, че... Дай да видим какво потенциално би могло да се счупи в ЦСКА в тия месеци, откакто беше назначен той, защото първоначално, нека да припомним, да, имаше... разбира се, противоречиви мнения. Къв е то, аматьор ли е, анонимник ли е, менте ли е, или пък човек, който след като е спечелил няколко трофея в предните първенства, в които е работил, и е работил все пак в Швейцария, в елитното ниво на швейцарския футбол. Един месец. Там като в ЦСКА работи. Да, горе-долу толкова работи. Един месец така... горе, ама пък са го избрали. Това е верно. Грасхопър, за да те изберат, те със сигурност си проверяват и проучват и са го избрали. Сигурно е това. Факт е, че така, са го избрали. От към поведение правеше добро впечатление. Перфектно. Няма съмнение в това отношение. Мачовете, които изигра като контроли, колкото и нямат значение, все пак ЦСКА ги спечели. Нямат значение, ама предизвика някаква увереност у общността. Така, дадоха му карт-бланш без съмнение да взема решения неокончателните, но да е неговото мнение чуто по отношение на селекцията. Да гледа футболисти, да ги одобрява. Абсолютен карт-бланш му се даде от настоящите футболисти, които са в състава. Кой остава в първи отбор, кой във втори, кой във трети, кой да си ходи. Това решение си беше негово. Дойде матч с Лудогорец. Първо полувреме, идеално и хуахо, как не им поведохме, ако им бехме повели, нямаше да загубиме. Второ полувреме, нищо. Матча с Хебър, добре, айде, дигаме се и оттам нататък тотален срив. Въпросът е, къде се счупи всичко? Защото тези футболисти, колкото и нищо да не играха цяла пролет, с някои изключения, колкото и нищо да не играят в тия последните матчове, аз продължавам да съм на мнение, че те не могат това, което показват. Това е безспорно. И ако не могат това, което показват, а могат много повече, някои от тях, каква е причината да не го показват? Изолираме тотално версията, защото най-различни версии сред теориите на конспирациите могат да се въртят сред феновете, че не им били плащали. Няма такова нещо. Тук положението, мисля си, че е ясно. Оттам нататък.
Какви са причините? Неразбирателство с треньора. Прекалено такова, е бързо, да. Колко треньора минаха едни и същи футболисти да не се разбират с тях? Така е, така е. Така. Идва следващия момент. Ако ти не се разбираш с треньора, има шапка този треньор, който е получил пълната подкрепа да си действа в отбора. Обаче получава ли след това подкрепата пред футболистите, че никой да не му се отваря? Тук вече идва отговорността на хората над него, на директорите. Спортен директор, ти номинално такава функция нямаш, но на практика тази функция трябва да изпълнява Филип Филипов. Той трябва да е гърба на треньора. Той трябва да е той, който дали ще скърца с зъби, дали ще тропа по маса, дали ще лепи шамари, каквото трябва да прави. Ако тия футболисти се мандахерцат по терена и треньора не може да ги стегне, той трябва да покаже, че треньора трябва да е абсолютно главният човек там. Те го питаха след мача, Фичо, добра и... атмосферата как е, нали, натрупаха се неща. Чудесна. Той каза, тя е чудесна, даже е притеснително добра атмосферата. Цития, перефразирам, разбира се, но каза, даже аз се притеснява, като ги гледа колко е добра атмосферата за отбор, който пак е загубил. Аз го разбрах, много не го взеха навътре, че падат. И се бил, той се е бил ядосан. Значи, тук имаме много сериозен проблем. Ако никой не го взема, особено навътре, че падат... И така, така ли излезе, Ники? Мисъл... И така, така излезе, да. Сега сте, това беше в има, това е твоята сега. Сега, въпросът е, което припокрива казаното от теб, тъй като говорим за играчи отпреди... Вие спускате нещо, най-важно момент. Ти повтаряш от сумата и време и тук и от ногите, че няма играчи. Вземете играчи, вземете значи, играчи. Това беше много подценено. То няма играчи, бе, хора. То няма играчи. Това значи няма играчи. С тия играчи не мога да биеш Славия, Спартак, Варна, Ярда. Това е така. Ти не просто не можеш да ги биеш. Ти не ги затрудняваш, разбираш ли? Така. Явка. Според мен нямат играчи за тия амбиции. Факт е, че в Кърджали оня ден титуляри бяха 9 от предишния сезон, предишния състав. Двама нови. Коелипо, който вкара гола, и това малото момче Юлиан Илиев. Това бяха двамата нови. Какво? Ето, аз го казах и днес по радиото, мисля, че бутонките, фрапантното изречение. Какво да направи Стипич? Какво да направи той? През второто полувреме... Да го сравним? С кого искаш да го сравним? Да, с тия футболисти. През второто полувреме... С Несторел Маестро, с Тамен Белчев, с кого искаш да го сравним? Да ти покажа ли резервите, що които се очаква малко по-различни през неща. Второто полувреме нали, губиш някакъв мач, да вземеш някакви мерки. Ми те са само младоци, плюс Фаетон и това е горе-долу. И Шакич. Значи ти, то Шакич, 5 месеца се чуеш как да разтрогнеш с него, накрая го връщаш в групата. Примерно вместо Станислав Шопов, на който си преценил, че му е слава формата и не е дори в групата. Треньорско решение. Окей, треньора си носи отговорностите и последствията. Но какво да, нали? Идеята беше да се започне и в рамките, бе обявено дори, че в рамките на 3 трансферни прозореца трябва да се подмени такова. Е, даде, ама ние цяло лято говорихме и дуднахме, нали? Бави се селекцията, бави се... Няма кажа, спокойно, не се бави, ние не правим селекция за един матч, за Лудогорец правим цял сезон. Това обаче толкова вече матчове минаха, толкова точки се загубиха, че кой ще ги наваксва тия точки? Къде те първо ще взимаш играчи? Той предстои след 2 дни седми кръг. Кога? И за... Значи, това е мега голяма грешка, която е част от основна част от това. А защо да се забави селекцията? Какво е обяснение? Цяло лято говорим защо се бави. Аз не знам отговора какъв. Еми той е заблудали това. Очевидно пари за селекция има, нали така? Значи от това, което аз разбрах, те не искат да грешат и гледат. Много гледат, за да са сигурни. Това ли е проблема? Това се намеква, като макар да не е изказано така. Плана, който имат по учебниците, както си е написано, е абсолютно изряден. Въпросът е, че на практика, особено в нашата реалност, този план виждаме как се оказва неизпълним. Защото, ето, треньора взима участие в подбирането на селекцията. Чудесно, защото на треньора му се има пълното доверие. И сега изведнъж треньора, като се проваля и изгаря, абсолютно заслужено, какво правим с тия футболисти, които следващия треньор ги наследява? И остава една седмица от трансферния прозорец. Но то няма кой знае колко нови, според мен, ли? Е, има няколко човека нови. Е, да, няма. 4 човека. Ако питам, мене ЦСКА има нужда от 5 нови. Така. 5 нови сега. Минимум. И двете седмици пауза да... Така. Давай. Новият треньор, той ли ще ги подбира? Ще ги подбират вместо него? Ами не знам. Кой какво си е харесал, си го взел Спартак Варна. И там е правил също реално. И тогава вече стигаме до новия треньор. Кой ще бъде новия треньор?
За мен е, който и да е той, мое мнение... Какъв профил трябва да има новия треньор? Си слага главата в турбата. Е, няма как. Еми, няма как. Така е, така е, така е. Това се случва. Взимаш си мнение. В момента ситуацията в ЦСКА е до такава степен изострена, че може да прекърши кариерата на всеки един треньор. Абсолютно е в състояние да я прекърши. Да, съществуват и предпоставки, и то не лоши, кариерата да тръгне, ако успееш да дигнеш този тотален футболен труп, какъвто е ЦСКА в момента. Ако успееш да го реанимираш и да го дигнеш, получаваш супер карт-бланш за дълъг период. Но се опасявам, че защото тези футболисти каза преди малко колко треньора на такова. Те са едно ядро играчи, които са вече от още от времето на Саша Илич. Минаха през Маестрото, през Тамен Белчев, сега през Стипи, че ми вече пети треньор им се появява. Едни и същи, които все повече свалят своята форма. Пролетта имаше разни аларми и тогава ЦСКА така и не разбра какво се случи около голямата новина, смяната на собствеността. Не разбраха, че игрово пропадат до там, че стигнаха от претендент за титлата до бараж, изгубиха баража, пропадането продължава. Едно ядро футболисти, които играят безобразно. Тобиас Хайнц играе безобразно. Марселино Кареасо играе безобразно. Християн Петров е под всякаква критика. Ама под всякаква критика. И това вече е проблем и че това момче е национална България. Той играе под всякаква критика. Защитата е разграден двор. В тия три матча Спартак, Славия и Ярда, всяка една атака на противника ти е потенциална голова опасност. Говориме за Славия, Спартак и Ярда. С уважение го казвам и с извинение. Все пак, че не са колоси на българския футбол. ЦСКА няма никаква идея какво да прави, когато загуби топката. Просто нещата не, че са... Идеята е много фрапантни. Голяма, когато е с топка в краката. Обаче, топката ти се взима и изведнъж двама, трима си нахлуват в чуждото поле, в наказателното поле. Всеки един матч с Спартак, Ахмед Ахмедов беше герой, си правеше каквото си иска. С Славия Иван Минчев си правеше каквото си иска. А сега това момче, нападателя тъмнокожия, забравих му името от Ардам и той ни направи смешни, бе. Той даже на една ситуация тръгна да си прави гаргара, да си дига за задна ножица, така цък един път, два пъти, три пъти опита, не можа да си направи задната ножица. Той ги разпиляваше. Мина, как па не намериха един такъв като то от техния, бе? Е, бе, стига, бе. Така че стигаме до треньора. Окей, Томаш, най-вероятно там върват нещата, въпреки че от Спартак, собственик на Спартак, отрича, но... Тук вече стигаме до личния избор на самия треньор. Нали, той, ако желанието на самия Томаш е да дойде в ЦСКА, сега не знам как ще се разделят с Спартак Варна, но не може да го спреш сега, ако това му е желанието. А сега ли ще го вземат? А може. Кога? Ми мога, остава да си мине матча с Левски, да бие матча Левски, с Боб, бие Левски и продължава. После пак. И после... И после пак да бие. За мен е и после паузата да дойде. За мен е по-логично, ако го взимат и ако се спазарят най-вече с Спартак Варна, да се случи точно по този начин. За това ви питам, по-логично. Иначе днеска е понеделник, сега е понеделник вечерта. Кога? Във вторник, в сряда и в петък да води матч. Няма никъде не го правят това нещо. Това е защото бе изгубена една седмица. Бе изгубена една седмица. Абсолютно категоричен съм в това. Ако някой е вярвал, че Стипич ще дигне и изведнъж ЦСКА ще изглежда по коренно различен начин. А вие сте сигурни, че е Томаш, така ли? Изобщо не съм сигурен няма... в нищо. Това, което знам, е, значи... че Томаш е бил наистина сред вариантите, реалистичните варианти за треньор още лятото. Но лятото никой не му се обади. Моля? Лятото никой не му се обади. В крайна сметка е бил сред обсъжданите имена. Никой не му се обадил. Така е, защото са го отхвърлили, тъй като са предпочели да се спрат на чужденец. Спирайки се на този чужденец, тук също отговорността си е на тримата директори, които те са се спрели на този чужденец. Никой не им го е спуснал да е точно той. В смисъл, някакви контакти са приложили, естествено, но не е било някой да каже той ще е и никой да не се обади. В смисъл,
Ясно е, че на този етап да говорим за друг чужденец е нелепо и абсурдно. Не, да. Това не да дойде някой помогнало това нещо. Джовани еди кой си тук или някой Мил Драк еди кой си Илич, другия там с Ич, като ги чуя и настръхвам, а това е друга тема. Ще дойде той, къде ще влезе като в небран лозе? Бе, хал хабер си няма. Какво се случва? Какво става в това първенство? Дай да видя този отбор. Какви са? Това може само някой, който има все пак наблюдение над процеса. Опциите са сведени до Томаш и то Томаш, който нали, прави впечатление от старта на сезона, безспорно, с Спартак, с един скромен отбор постига добри резултати. Христо Янев, който, Христо Янев, който в момента е без отбор и там по-лесно би се случило. Лило Пенев се завъртя името, който 70 минути не мога бие с септември. Ивайло Петев се завъртя. Ивайло Петев се завъртя като опция. За мен е екстравагантна опция, защото феновете на ЦСКА са изключително настръхнали срещу всеки, който е свързан в миналото с Лудогорец, Левски и Левски, не е чак толкова свързан толкова с Левски. Колко па е свързан с Левски, бе? Не, не. Е, как па да не е свързан? Е, че е. С Левски е всичко друго, но не е свързан. Но не е свързан. Един час беше съблякаха го и си отиде. Кой е свързан с Левски? По принцип, срещу някой, който е имал някаква връзка в миналото с... Не биха приели такъв треньор, дали ще е с Лудогорец да има връзка или с Левски, няма значение, или с 48. Ето, значи и Стойчо отпада като вариант. Ами Стойчо Младенов, доста, аз вече си изказах мнението, че тръгването му от армията бе съпроводено с една кампания, смея да твърда, с която доста бе очернено името му. Следващото решение от негова страна да отиде на работа в Бистрица, така доведе до допълнително създаване на така очерняне на неговия имидж, така че за мен е моето лично мнение, че Стойчо Младенов, между другото, няколкото му започвания в ЦСКА са били винаги в кризисни моменти. В кризисни... Той, Стойчо Младенов, веднъж не е почнал на чисто е така да си го изберат, да си почне, да си направи подготовка се. Винаги е поемал на пожар нещата. 2002 беше така. И общо взето... 2002 беше така и стана шампион. Да. И 2008 беше така. Да, факт. 2007, да. Винаги на такова шампион, за моето мнение, че той е да, човек, който би могъл да се справи чисто психологически, мотивационно, треньорски в подобни ситуации, но доста фенове няма да го приемат и според мен ръководството не смее да рискува. То показа вече, че било то с селекцията или с други решения, че не рискува, изчаква, обмисля прекалено много. За сега това не води до успех, така че... Стойчо Младенов, много неща трябва да каже на феновете на ЦСКА. Страшно много неща трябва да каже на феновете на ЦСКА. Проблемът е, че моментът е такъв, дето няма време за такива неща. Няма... Не е такъв момент, а просто не е удобен момент за подобни неща. Но... Така, като ви гледам, на никъде не сте. Абе, се оправят. Томаш. Се оправят. Ние се оприхме преди... Не бе, Томаш... Томаш също... Томаш има добър тренер, между другото. Томаш, между другото, ти ми кажеш от Спартак Варна. Томаш направи кариера с няколко отбора. Абе, с Верея, с Локо Пловдив, с Мерое, с Верея, с Томаш... Модерен тренер, млад тренер, хубави виждани има за играта. Томаш е... И вижте, днес имаше коментар нашия колега от Варна, Добрия Танасов, който попита къде бляха шефовете на ЦСКА през лято, сега изведнъж Йок Томаш, който пък си има отбор в момента и със сигурност е в крайно деликатна ситуация. Да. Спартак Варна не го пуска, ще му се разсърдат, ще му се обидат, ще му се ядосат. Те ще имат основание, той ще има основание да си тръгне. Той си решава. Е, в деликатна ситуация си. Аз ще той си решава. Просто защото не е коректно. Ясно, че това е бизнес. Чисто морална гледна точка не е коректно. След като се те взели там, дали се цялата власт, отговорно... Аз това казвам, че... Сакраповиш беше също. Аз това казвам, че... Да, Сакраповиш беше също. Но, има един друг момент. И то е. На ЦСКА не се отказва. Не бе, това е ясно бе. На Реал Мадрид не се отказва. Ама ясно, че Томаш...
Левски не се отказва, на Барселона не се отказва. Си говорим мечтата човека, просто е деликатна ситуация. Въпросът е дали мечтата му е да попадне в такъв момент в ЦСКА, този материал. Втора покана може и да няма. Ми не се знам, може пък да има в по-удобен момент. Виж какво, или си само отрязваш главата по този начин, или ставаш легенда. Това е положението. Може да се погледа по друг начин. Няма много какво да губи. Има железо. Има железото, алиби, гледай се натресах, дайте ми време, се оправя. Така, при ЦСКА е месец-два. Месец-два прекусили. Каква е функцията на освобождаващата клауза, която се записва в договора на футболист или треньор? Каква е нейната функция? Тук човек, който дава парите в ЦСКА, който и да е той, защото там всичко обито в мистерия, ще каже на тримата управляващи, абе веднъж ще плащаме неустойка на този човек с немския паспорт, веднъж избрахте треньор, дето и на него трябва да плащаме неустойка за освобождаваща клауза. Искате ли да вземе и 4-5 футболисти от Томас Шекаве, трети футболисти? Това не е ли малко... Да бе, това на теория е напълно възможно. Аз питам, доста да се обясняват. Освобождаващата клауза какво значи? Някой работодателя вкарва в договора на работника, по взаимно съгласие, разбира се, клауза, според която ако се плати, работника би могъл да бъде откупен от друг клуб. Малко не разбрах на Спартак декларацията, че имало освобождаваща клауза, ама няма да го пуснат едва ли. Не, нещо такова. Как да стане това? Това е функцията на тази клауза? Не знам. Ако толкова държиш на човека си, правиш клаузата много висока. А ако си решил да е такава клаузата, хем някой да може да плати, хем да му се стори висока. 250 не са малко за стандарти, треньор е все пак. На Спартак, Барна, нали са? И сега, питам, в задачата се пита, ако от ръководството на ЦСКА решат да я платят тази клауза, тогава от Спартак, Варна, трябва ли да дадат сърдити при положение, че те сами се определили? Казусът става морален и тук е изцяло морален казус за мен. Клаузата е част от морала. Клаузата е част от морала. Изцяло морален, защото пред феновете на Спартак, Варна, той ще трябва да... Сега те ще бъдат обидени, и то безкрайно обидени. А Крапович и Локо Поводи беше подобно. Затваря си вратата за Варна и вкарва нещо в CV-то си, което е много хлъзгало и опасно. А именно начинът по който си тръгва. Ще дойде време, може някой ден след години да продължи да е треньор, да и след ЦСКА живота продължава, си казват некъде ще го вземат, че казват, ами ние то добре го взимаме, ама помните ли как си тръгнал Спартак? Нали, малко като намираш си жена, булка, жениш се, дигаш сватбата, супер, и след един месец, зазяпваш се по една друга мацка и казваш, сори, че се ожених, ама дай се развеждаме, че се влюбих в друга. Прав си, Ники. Абсолютно същото е. Прав си, ама замисляме се и за примери, които ги има в съвременния футбол. Роберт Левандовски, как си тръгна от Борусия Дортмунд? Помниш? Не бе, това е ясно всичко бе. Не, няма да е първи и последния. Дори и без пари си тръгна. Въпросът е, че е в кофти ситуация. Това не е само това да си тръгна. Не, давам един пример просто, за който се сещам. Точно така, има случаи. Той Гюндоган си тръгна без пари от Ман Сити и сега се връща. Няма да има доста такива случаи. Свободни трансфери изчакват. Свободен просто трансфер в кой момент? Преди финала точно в Шампионската лига. И въпросът е наистина. Обяви, че отива ако го взимат, кога ще си игра? Ако го взимат, кога ще дойде? Това е важно и за Томас. Ще моля си кажа чао с публиката. Иначе е гадно от гледна точка на феновете на Спартак, от гледна точка на ръководството на Спартак. Вижте сега, морала е едно понятие, което в България ние го разглеждаме малко по друг начин. То България доста е девалвирало. Аз специално не бих се очудвал, ако стане тази не замяна ми Трампа, то не е и Трампа, то си е сделка, ако се платят парите. И в футбол стават такива работи, това не е единствен случай, нали? И в чужбина знаем, че се е случило. Сега въпросът е наистина, че как ще се чувства самия Томаш. Иначе безспорно, пак казвам, не ми е работа да ви съветвам тук и да си казвам мнението. Според мен то е едно много добро попадение би било. И каква подкрепа ви получи от Томаш? Томаш при всички положения ще дойде под формата на спасител. Той ще дойде в тази роля. Остава той да направи всичко това и па да не получи подкрепа. Той няма ли да приближи по такъв начин и Бербатов до ЦСКА? Би трябвало. Той си идва с щаба пълен с приятели на Бербатов. Най-малкото Бербатов съм сигурен, че ще се на мачовете да гледа в началото. Ще потренира малко. Тукович може и... И влязъл да играе. Често не, тренира да играе, с отборите няма, на Томаш. Може да, да не мислиш, че... Да не мисли, че в това първенство няма да мога да поиграе. Може да се появи под някаква друга форма, но това вече са такива следствия, нали, на това. Но Томаш ще дойде под формата на чакан спасител. Да, ще има карт бланша, но
Ма не, той бил в ЦСКА. Той знае много добре какви са изискванията, какви са критериите. Тук няма ала-бала да паднеш след мача, ти пляскат, браво, нали, ебало, че сте паднали. Няма такова нещо. Това си е за други отбори. При ЦСКА не е така. Така че, ако поема отбор още сега с Ботев, ако не стане нещо с Ботев, ако падне и на Герена, след Герена следващото гостуване е в Тича на Варна на Черно море, така че там може и оди обяснявай, че... Направо Тича се върна на коридото. Така че той си ги знае тия неща. Томаш ги знае. Томаш е бил достатъчно дълго в ЦСКА като състезател. Минал е през възходи, падения, различни периоди, при различни треньори, знае какви са изискванията на публиката. Така че изцяло това си е негова преценка. Аз няма ако да се учу да говорите Томаш. Само за Томаш, сегашното ръководство на ЦСКА да е изненада. Защото за Стипич никой не беше чувал и не беше подозирал. Спряваха се пак 100 варианта, Томаш беше един от тях. Да. Те показаха лека страст към изненадата. Вариантът е бил, те си избрали тогава, си казали, ще е чужденец и там отиваш в една... Ми няма да е чужденец. Банка, да е такава тренерска банка на свободни треньори. Спокойно намираш си някой по интернет, влизаш връзка с него, отиваш, преговаряш, той е свободен. Може там, друг българин, бе, може да е друг българин. Ми изненада, откъде да знам кой е друг. Може да изненадат. Има, да не би да има 5 треньори в България без работа. Не знам кой. Казвам ти го така, нямам никаква идея. Абе, дайте да не ги гадаваме сега. Аз бих се притеснил, ако вземете Стойчо Младенов. Аз мисля, че се разбере тук до два дена, ще се разбере. И аз ти обясни и за Стойчо Младенов. Казвам. Стойчо Младенов най-малкото каза, че вече няма да е треньор. Аз си казвам честно, аз бих се притеснил, ако взема Стойчо Младенов. Аз не бих се притеснил от никой, но Томаш е много добър вариант. Освен, че ти се притеснил и тримата директори в ЦСКА и те са притеснени от Стойчо Младенов. Те май им искаха оставки, четах днеска фенове там или аз съм се заблудил нещо. И те леко бумеранга се връща към тях вече. Да, ама то в тях ще се връща, той там отива. В момента спасението е, че не е на публик. Защото... Ебе, то не е смешно. Знаем го. Е чакай, бе, и ние сме го играли това. Доста. Наистина, това е добрата новина. Някак си се оказа добрата новина, че ЦСКА е наказан. При тези мачове, наистина, при това, значи, да, те ма, и пролета падаха. Вие викате, ЦСКА губи на пролета. Аз не помня толкова загуби на ЦСКА в живота си, бе, хора. Няма. От пролета, като ги навървиха... От началото на април има 13 загуби. Да, бе, това е... Наистина, аз не помня ЦСКА толкова. Да. Не помня, бе, Боря, наистина. Сям да гледам всеки баш на ЦСКА. Такова чудо да губят. И то в София. Те начинава на стадион Михалевски. Кой? И Хебър. Те, кой е друг да бил? Кой бихте друг още? Наистина, който гледам ЦСКА, даже равен не правят. Те падат. Съвсем сериозно го казвам, не помня такава черна серия на ЦСКА. Видях Хайн сега на снимката, да се сетих он ден. Таксиметровия шофьор, който ме вози, вика, искаш ли ти покажа на снимка? И ми показа, той си направил селфи с Хайнц пред един игрален дом. Двамата усмихнати, он е казал така. Това е... Показва ми, момчето... Така е, това не е нещо, което е... Не бе, казвам ти, става ми смешно. Това, а той се секар, затова се е снимал с него. Проблема е, че... Нали, днес даже имаше някъде някакво студио, Дерби или какво ли, Бранеков гостуваше там и той това казва, вика, в този отбор няма ли някаква трудова дисциплина? Нали, тия проблеми се знаят с Хайнц. Толкова па никой да не мога да скръсна с зъби да го викне, да каже, момче, или приключваш, или... Или приключваш? Да. А той на терена е изключително слаб. А същевременно пък си е и на терена? Оня ден го вадат от такова. Той репликира на треньора, видимо с жестове, двам го успокоява помощник треньора. Нали? Кой ще ги оправи? Не ми е ясно. Какъв Томаш, какви 5 лева, брат, че то това трябва... Кой трябва? Кой ще ми не знам кой, кой трябва. Анчелотин... Мое мнение е, че не е само проблема. Те си тези играчи. Те са си тези трима нови чужденци до момента са взети, те двама се контузили. Кога успяха се контузат? Е, то не става много бавно този процес. И какво си взел? Какво ти е подновяването? То с това темпо не 3, ами 13 трансферни прозореца трябва да минат. Така ако ще карат... Айде нататък, ясно, завъртехте кръга. Продължа. За какво за Левски ще говорим сега? Ми, ако искате, може плавния преход да е за... Искам да завършим една тема. Коя тема?
И тя от преди две седмици. Аз можех да завърша и петъка, и понеделника, ама нали се сещаш защо не я завърших? Защо? Еми, колегиалната етика изисква, като говориш за някой, той да е в студиото, а не да е на друго място. Така. Тебе та нямаше понеделник. Петък. А ти си искал нещо за мен да говориш? Не за тебе. Е, тогава. Както ти го репликира върху моите думи, без да ме има мене в студиото, така и аз просто реших да те изчакам, да дойдеш тук, да ти кажа какво искам аз да кажа, да затворим темата за това тире. Заповядай. Тип, трябва ли да обясняваме на зрителите за какво става? Не мисля, знам, че не. Не, не, дей, че не. Ми да им кажеш две думи, че преди година или колко имахме един голям спор. Тук вие казахте, че въпросът е да се махне тирето и да се легитимира ЦСКА като такъв в Европа е едно писмо, което БФС не изпраща до УЕФА. Не. И ти... Не. Ето, директно ти казвам. Не сме казали значи, това нещо. А какво казахте? Казахме, че значи, да се актуализира историята на ЦСКА в сайта на УЕФА. Тогава е необходимо да се, така, да се прати това така, писмо. И, да. Добре, той а не да се махне тирето. Тогава, извинявай, беше темата, беше само за тирето. Я подхвърлихме оре ден, когато излезе това. Когато излезе решението, че вече е ликвидиран. Значи... Нека да свърша сега. Ти говори, като ме нямаш. Ако искаш, ти говори, когато говори мене поне ме неща, които са верни, искаш... защото подхвърляш някакви неща, бе, как ще които подхвърля? Са добре, Ники, вношения Ники, са. Не за махането на тирето. Или не искаш да взимаш отношение, ако искаш не взимаш. За актуализацията на историята на ЦСКА в УЕФА. Ставаше въпрос за премахване на тирето. И затова ви казах, че това тире тогава още не е възможно да се премахне с едно писмо. Оказа се, ти оне ден чете, аз съжалявам, че аз го нямам това писмо, дето ти го чете. Оне ден аз щях да го прочета. Той е от 21-ва година, в която ЦСКА София, като са изпратили там някакво искане до УЕФА, и он е човека, който е, ти му каза, Бродалас, не знам какъв беше, той бил изпратил тук до Българския футболен съюз, че трябва те да му обяснат какво е положението. И най-логичното не, нещо... Не, писмото не е до БФС, писмото е до хата на ЦСКА. Но добре, не, но БФС после трябва да им отговори с писмо, защото ЦСКА не могат сами да си го предадат. Така, така и БФС е имал три варианта. Първи вариант да не изпраща писмо, което най-вероятно е станало. Втори вариант да изпрати писмо с съществуващото положение, което е в момента, в което да обясни, че не е възможно ЦСКА София да бъде приемник на ЦСКА, защото онова ЦСКА все още съществува и не е отписан от регистъра, за което и тогава ставаше дума, но то беше игнорирано. Третия вариант беше да изпратят писмо до УЕФА, в което да го неглижират. Това нещо да се опитат да излъжат с тия характерните неградските номера тук, както направиха и една друга врътка. Не ги знам дали са изпращали писмо, резултатът щеше един и същ, защото ние преди три седмици научихме, че едва сега може да се говори евентуално за приемственост на ЦСКА София, слова ЦСКА. И накрая, за да завършим темата, ако са били толкова сигурни юристите, защото те ви пуснаха тая партенка. Между другото и вие се хванали, вие не сте виновни, защото не сте вътре в нещата. Ако сте били толкова сигурни, че се махне тирето, абе защо сте си запазили името ЦСКА след като фалира? Окончателно. Нали това беше? Не знаеш ли защо за това? Не, тия неща, които ги наговори в момента, не кореспондират по абсолютно никакъв начин с записа, който беше пуснат в шоуто, след като говори ти за това как ние ставаме смешни, как говориме глупости да, и така нататък. Ако искаш да повторим записа, не, за да видиш какво искате, сам си говорил искате, и поради каква да, причина аз казвам, че е смешно. Писмото. Казвам, че е смешно, защото аз го казах, че ставате за смях преди две години или една година. Mm-hmm. Че не може да очаква... Добре сега, благодаря ти за иронията. Аз така не съм се отнасял с теб, извинявай. Значи, вие тогава казахте, че аз, моето твърдение беше, че не може това писмо да е достатъчно, за да се махне тирето. Вие ме налазихте, по-скоро ти, нали? Ники беше по-такъв въздържан. Налазихте ми в един момент се оказва... Боре, какво ще има тирето с приемствеността? Аз не мога пак да разбера. Пак говорим за различни неща. Ставаше въпрос за историята... Не е ставало... Яворе, на ЦСКА в УЕФА. Ма тя е свързана с това. Тя не може... Не е свързана, бе, Боре, ще ти обясна защо. Не, не може да ми го обясни, защото няма такова обяснение. Няма такова обяснение. Защо на Беро е Стара Загора и на Ботев Пловдив е такава, бе, Боре? Дали е същото дружество? Нищо общо няма едното и с другото. Как да няма нищо общо? Това дружество е под фалит до преди 3 седмици. Сега вече е фалирало и сега вече може да си го вземете и да изпратите до УЕФА. А не може да сте приемници на нещо, което още е живо. Не може ти да вземеш името на някой жив човек и да кажеш аз съм Иван Петров, който все още не си отишъл. Или да го наследиш. Разбираш ли? И това съм говорил и много пъти. Да, но ти ми говориш, че не е имало такова писмо. Показах ти писмото от там. Не нататък. Такова. Говоря, че няма писмо, което да изпрати БФС до там и то да се
аргументира, за да може да ви махнат тирето и да ви дадат приемствеността. Бе. Кой говори, че няма? Аз не съм казал, че няма писмо от УЕФА. Аз не съм го и знаел. Не, мисля, че Боря тук го обясни най-накрая най-добре. Докато некой е жив, не мога наследи никой. Ако... Не, това, че години наред това дружество е било в несъстоятелност, било, и в фалит. Тогава се прецени, имаше търг за емблемата, която се приема, значи по юридически причини, емблема, там герб и такива неща, се приемат за символ на... прекрасно, ме не така, това не решава. След като си откупил тази емблема, с пари, които отиват в полза на кредиторите и така нататък, и така нататък. Въпросът става приемственост. Не виждам защо. А каме нещо и за Левски, бе. Я кажете. Аре, бе, 45-та на по-време. За новината за Левски, ако е... Да не е партенка. Коя? Ами за Пацо Андреев. Не е партенка, аз ще ти кажа, аз проверих. Но нещо. Я кажи, пък аз после ще ти кажа моето мнение по въпроса. Значи, това, което аз проверих и моите колеги от Дарик Радио и Диспорт, е, че излезе от Холандия за Фейндорт. Не Фейндорт отбора, извинявам. За Фейндорт, да. Тук друго говорихме за Фейндорт отбора, да се върнем, да, малко по-делово. Има интерес, има оферта. Даже оферта. Това, което аз мога да потвърда, че според моите източници има оферта, сега вече е въпрос на решение. Трансферният прозорец затваря другата неделя, ако не се лъжа. Така ли се пада? Какво сме днес? На втори, 20... да, другата неделя трябва. 6 август, така че Пламен Андреев е гледан доста пъти. Доста пъти, дори говорих с хора, които имат връзки в Холандия, са те ми казаха, това ме изненада, че май са пращали хора, които на тренировка са го гледали. Даже не на матча, на тренировка, за да видят в търсят си нещо. Да, така че това е моята информация, тя е от Холандия, днес написаха черно на бяло. Дали ще стигне трансфер вече, въпрос на преговори, ще разберем, но много е вероятно да стигне трансфер. Браво! Много се радвам за него, между другото, защото също толкова преживя това момче последната година. Още като се почна взимането на капитанската лента, тоталното оплюване, че заради него сме били загубили сума мачове, като че никой вратар по света не бърка, би било идеално. И да не забравяме как на 17 години този човек беше наложен и пази на финал за купата и на двата мача полуфиналите с Лудогорец. Той, точно защото беше на 17, вече на колко е? 19-20? На 19-20 може би, всяка на 20. Той нормално с възрастта, наля, личимо, просто го виждам в близките планове, че излежа си вече на мъж, по-едър, по-голям. Бедано да стане. Няма да се очуда, ако Фенер го вземе, преостъпи го някъде да дадат, но те ще го взема за нещо, което в дългосрочен план, ако го вземат, разбира се, ще се получава, така че... Това, между което другото, аз знам, български, че... български вратар има история в Холандия. Да, и то не е лошо. И то много добра. Той беше вратар номер едно на първенството. Е, даже не се замислих, това вече си оговоря, е така, мина ми на ум, че нищо чудно да са и питали Ники Михайл, най-малко, както и Велин Попов бяха питали за кой беше, за Роналдо или нещо такова. Сигурност, Ники Михайлов има достатъчно познати връзки в Холандия. Това вече е мое съчинение, признавам, но няма да се случи да се го питали. Ники Михайлов, мой ментор на този човек, 2-3 години бяха заедно и работиха и тренираха. Така че да, аз също се радвам, ако Пацо Андреев тръгне в Холандия, си Холандия, Нидерландия, айде да спазваме. Абе, какво говоря? Аз вчера коментирах Фейнорд, между другото, и ми направи впечатление, че вратар им никак не е солиден. Да се окаже, че той им бил втория вратар, а он е първия заминавал към Англия. За самото момче ще е добре, Левски ще вземе пари, Левски ще да търси вратар, а да не слагаме кръста. Е, сега нали взеха вратар? Нали? Да, това беше зора, за да го махнат него. Ще търси да си има пак двама-трима вратари, да, но това вече съвсем друга тема. Нали? Това си е вече преговори между двата клуба. И като си помислим, Томе, че ако не се беше нещо контузил елементарно, какво беше на този на Маркович? Му остана. Андреев щеше да си стои най-вероятно резерва с тия успешни мачове и нямаше да помириш това. За него е добре. Ето, че съдбата му се усмихна. И за Левски е добре. И за Левски е добре, бе, разбира се. Така че няма да очудим никога, кажем, че Левски не игра добре срещу Кевър. Мина доста време от мача даже. Не искам да въртим едно и също, което мина на всяка. И на мен ми мина малко. Да, и на мен също. Левски не игра добре, меко казано, което е колкото и да... Ще кажа, че е нормално, ама не е нормално, разбира се. В смисъл, нормално е след някаква серия добри мачове да влезе. За мен, колкото и да анализирам, проблема на Левски продължава да е в офанзивната част на халфовата линия. Това си е... Той... Всеки мач на Левски го виждам. Дори в мачовете, които спечелиха убедително, пак виждах, че там нещата не са добри. Не случайно Генчев там сменя непрекъснато и ги върти по двама, пробва. Почвах да си мисля, че
Евертон Бала може да е човека с добро подаване, кой да бъде пробван там, макар и своя нападател. Това е главният спор сега. А там е най-голямата конконкуренция да. В отбора, там 5-6 човека. И то дай Боже да има конкуренция, то това не е лошо. И лошо е, че тя не може да излъчи кандидата за тази позиция. Ами гледай сега, той има и нещо друго. Сега не още не се завърна Илиан Стефанов, който просто се надявам, че той още ще засили тази конкуренция. И то... В офанзивната част на полузащита. Връща си и Фабио Лима, който също връща може... си и Фабио Лима. Там някъде играе. Може аз да ти кажа ли против това съм четах някъде дали това била шампионска победа. Абе, аз тия глупости шампионска победа, шестия кръг с треперене до края да не ти зарано. Много рано за тия. Аз разбирам шампионска победа, три кръга преди края, тежък матч, някой да го биеш 1-0, шампионска и да гониш. Каква шампионска победа? Плюс това, някакси и ние самите левскари, аз се опитах малко да го парирам това нещо, ние много се изсвърлихме нагоре. Сега, край на краища, 4 победи, прекрасно, нали? Видяхме полека-лека, че ще има сваряне надолу. То е неминуемо, няма такъв отбор, който винаги да поддържа силна форма и да бие всичко наред. Така че това им идва добре това матч, че не загубиха точки, но да се види, че имат слабости. Хубавото е, дали е шампионска, един Господ знае, но е хубавото, че победиха, когато не играха добре. Да, и е хубавото, че треньора беше изключително адекватен след матча. Направи ги на 2 стотинки, грубо казано. Той беше бесен, ако ме питаш мен. Беше бесен, предполагам, че ги направя 2 стотинки в съблекалната, защото сега идва 20-то, чето на тежки матча. Ни ги каза програмата на червените. Сините гостуват на Спартак Варна, с или без Томаш. Това е един от най-добрите отбори до момента. Макар че е Новак, той си направи селекция, разполага с чужденци, гледа ги много внимателно с Ботев Пловдив. Стояха изключително достойно на терена, победиха Ботев на Коматево. Така че след Спартак Варна Левски има дерби. После има да играе с Славия, влиза в серия с Черноморе и така нататък. Левски има много тежки мачове. И единство хубаво на това, че не играха добре и биха, ако им е светнала лампата, че няма как да се отпуснат и за 5 минути на терена. Има и друго да ти кажа. Такива по-странични фактори, макар че те не са точно странични. Тоя гол втората минута, който падна... Винаги го има тоя номер, като караш. Публиката се е надървила, нали, ай сега ще ги биеме тия 5-6 гола, не знам. Пак имаше много хора, имаше над 10 хиляди на стадиона. Артур, ти тия какво вика тая, да, тия си заминаха. И полека-лека играта ти почва да пада, защото те след гола 10 минути продължиха да играят по този начин и после се вкараха в едно русло, такова, дето никога. Ние нямахме положение във второто полувреме. Имахме една града на Бала и още един-два удара такива кьорави. Нямахме удари. Нямахме ситуация. Не, не, там по-буквално има липса на идеи. А вече варианта, той си го решава Генчев, дали да играе с Сангаре и Алекс Колев. Алекс Колев е безалтернативен. Той продължава да влачи отбора и го прави много добре. Много обичам такива нападатели. Другия вариант, разбира се, е Севертон Бала, който пък ето, той почна да му убеждава, че наистина от него става нещо. Защото то тип беше на мнение, че е в по-добра форма. Да, този сезон, аз малко го бях гледал. Аз по-скоро си мисля варианта и с Алекс Колев и с Сангаре, Евертон Бала да е зад тях. Той го пробва сега последните минути. Много алтернативен то вариант на Евертон Бала. Добро подаване. Факта, че той мога ти сложи главата топката. Отбора става страшно офанзивен. Ей, страшно офанзивен. Да, за Герена. А кой ще тича отзад? Ей, тича Охене. То Охене ги държеш. То Охене тича. Охене ги държеш. Аз, между другото, пореден матч Джават Ел Джемили играе безобразно. Катастрофа е втори матч. Безобразно слабо. Аз просто не знам сега той. Не вярвам да му е къла да го трансферират някъде. Това беше страшна партенка просто... и за... Страшна партенка беше пустена скандал с Живко Мионов. Значи говорих с някой човек от отбора и мои хора говориха с момчето от отбора. Това наистина е, просто не е вярно. Не искам да кажа лъжа, защото става дума за колеги и за мен. Това не е вярно. Това е абсолютно свободно съчинение. Смисъл, най-малко ти си представи как се скарат с Живко Мионов и ще го пуснат титуляр. Абе, разбира се. Абсурдно. Явно, че се клати... Миналата година, ако си спомнеш, беше така. Той почна страхотно, Джемили. Помниш ли? Два гола в Пловдив, не знам къде. И после от един път изчезна от... Просто много хора казват, че е малко по-особен характера му, че е по-чешит. Абе, поне да прави един добър и един лош. Не да го знаеш, мога да не шува. Той сега влезе в някаква серия, дето той просто нито индивидуално му върват нещата. И така и Марин Петков увисва до него. Точно така. И двамата не могат по никакъв да. Този път направиха смени, Фадига не се включи добре. Ама той за пореден път не се включи добре. И оттам целият матч излежаше зле от халфовата линия с Кърца. Пак не намериха начин, аз чаках да видя новия защитник, ама явно искаха да стане 1-0. Явно искаха да стане 2-0, за да дебютира. Те не му направиха тази услуга и то висна без минута още да играе. Знаеш ли, че там казуса на Генчев не е никак лесен, защото той да го пусне новия, той трябва да извади или Цунами,
който... Цунами абсурд да излезе. Абсурд да излезе. Той е капитан на отбора. Кой ще излезе? Еми Майкон най-вероятно ще излезе и Цунами ще играе като ляв външен, или, което го може. Или ще излезе Кристиан или Вандеркап. А, между да кажа, Вандеркап в много слаба форма. Аз мисля, че Вандеркап е, всеки матч, да, той е първи за... кандидат да излезе. Всеки матч той прави по две грешки и то много да, груби, такива, които една ти вълчва. Ако някой ще излиза, за да влезе този да. Маконе Вандеркап. Но това си е вече работа на треньора, разбира се. Добре, казах ми си, каквото има, то няма кой знае какво да, друго. Да, поръчал съм си тема от на Божидар, нашия редактор, да направи, защото се водих днес, го пуснах в сайта D-Sport, сега и ще го обогатиме, защото наистина съвпаденията са прекалено много с един и същи вар съдя. Радослав Гидженов, това е същия съдя, който миналата година в два мача на Левски, същия той на вар, в два мача на Левски не отсъди, не сигнализира на главния за ДУСПА за Левски на мача с Лудогорец в Разград, ако не се лъжа 3 на 2 за купата на България. Гащите на Лелтън бяха опънати на 50 см. Пускахме го тук, вадихме и така нататък. Гидженов не се обади. На Лудогорец и Левски в Разград. Снимка го имаме, това ще го покажа. На Лудогорец и Левски в София няма тези, ги напомням, защото са известни положения, не карах Бождар да ги вади. Пак той е вар съдя на ситуацията, която стана за пример какво не трябва да се прави. Удара на диафрагмата на Билоа Бари, което беше ДУСПА и червен картон в последната минута на мач Левски Лудогорец. Да, който беше и без значение. Мач без значение. Да. Да. Те играха с Шимунджи, беше треньор според това. Да, Шимунджи. Пак този съдя Гидженов не даде и не сигнализира, видя се на телевизионното повторение кристално. И двете, и гащата на Велтън, и удара в Билоа Бари. И стигаме до шестия кръг, в който две абсолютно еднакви ситуации могат да ги вземат в две капки вода в формата, ако почне, когато и да почне пак да ги вземат, защото са абсолютно еднакви. Едната е 61-а, другата е 63-та минута. ДУСПА за Лудогорец за дърпане фанелката на Спас Делев. ДУСПА, вижда се, дърпате Спас Делев. Но същата ситуация, 48 часа по-рано на Сангаре, наказателното поле, не е ДУСПА. И пак вар съдята е Гидженов. Уникално съвпадение. В ДУСПА за Лудогорец има, ДУСПА за Левски няма. После в Разград питат защо хората говорят така, че ги бутат. Ето за такива ситуации. Лудогорец може би няма никаква вина и нищо общо във всичко това, което казва. Едва ли те да казват на съдиите? Едва ли са казали на съдята, ако дръпнат Сангаре, не дай ДУСПА. Абсурд. Главният е Димитър Димитров, ми се казва, вара е Гидженов. Защо Гидженов е вар пред 48 часа? Явно някакъв незаменим кадър пред монитора. Но ето е ситуацията, ако не сте гледали, тук защитник на Берой, дърпа Спас Денев, ДУСПА. Е в ляво е фанелката на Сангаре, рамото му се вижда, до такава степен е дръпнато от номер 55. Михайлов ли се казваше как на... Това е 61 минута. Това е реклама на фирмата, която обича Левски. ДУСПАТА на Лудогорец е при 0 на 0. Става ДУСПА, матчът се реши. Тошко Неделев кара Лудогорец за 3-та точка. Тя си е ДУСПА, това според мен е на Лудогорец. ДУСПА, разбира се. Да, аз не съм против, но що не го свира, що не го дава. Е, абсолютно правилно. Въпросът е, че що според него правилно вижда, че опъната фанелката има ДУСПА на Спас Делев, не вижда ли другата ДУСПА на Левски? И тя минава и заминава, защото ние си кажем и Ники е тук, ако го бехме извадили без това положение на Лудогорец. И кажем, тук има ДУСПА, ще кажем, той има такива на мач по 10 пъти в наказателното поле. Да, факт, има ги. Да. Дърпат се, бутат се, кой съдия реши, иска да ще даде ДУСПА. Но когато един и същи, не едни и същи ситуации, осъжда различно, вече е притеснително и затова хората реагират така. Защото и футболния съюз, съдийската комисия вика, ама що така говорите? Защото ето това се вижда, какво да кажат хората тук. И как да не си мислят, че има двоен аршин, не, и че не ги бутат, другите да, не ги бутат. Как може това да мине под чертата, невидяно от Вардефера? Няма как. Ако не е видял и двете, ще кажеш, то слаб, не става. То не ги вижда. Сменете го. Ма едното го вижда, другото не го вижда. И пак вижда това, което всички си мислиме, че ще види. И не вижда онова, което не ни изненадва, че не го вижда. И съжалявам, но социалните мрежи прошка няма за тези неща. И после, ама що така говорим? Ето за това така говорим. Чакам обратната ситуация, с удоволствие ще я покажем, да кажем, ей, веднъж па сбъркаха другата посока. И там трудно. Е, това е. И какво сега? Как я виждаме промяната след конгреса? Това е големия въпрос. Mm-hmm. Значи, десети път казвам, ако Гонзо иска да... Той иска. Сигурен съм, че иска. Чувам и хора около него, не съм го чувал много отдавна Гонзо. Но Гонзо трябва да разбере, че ако иска да му повярват хората, трябва много спешно да променя нещата.
И то много неща. Много гафове станаха. Стои някакъв човек там, който се казва Борбалан за съдийската комисия. Но то не само съдиите. Те се смениха 10. 10 се смениха. Гонзо, трябва мисли кои съди, то няма млади съди, ето го, младия съдя, нека млад идва на Герен и той не го вижда. Ама не, а между другото, този Гидженов го водят в момента номер 2. Той е звездата на съдиството с кабакове. Те с кабака са звездите на съдиството. Аз слушах онзи ден, слушах, дето ви казах и миналия път, Детелин Байалцалиев, много хубав анализ направим. Според него Гидженов е най-добрият съдия в момента. Нищо чудно. Значи тук Пешо Петров... С данни с всичко, с... Пешо Петров, шефа на ВАРА, да вземе да обясни. Разбрахме, че на Валута няма лампи, линиите бледи и не знам какво, ама тук и на двата стадиона има и лампи и всичко има като хора. Айде да ни обяснят какво става. Така, това е. Тази връзка, тъй като плавен прехно гледам тук фона зад Явор и Борето, тази красива сграда под ножето на Витоша. Казах ми само преди това, няколко спорни положения още имало за Уелтън, за... Аз ги казах, има ли? А, има ги извади, аз знаех, че може да ги извади. Ето го. А, ето го. Значи, в моето превю това ви казах. Ето, това е едното, отново същия ВАР съдя. Това е Лудогорец и Левски за купата на България. Това е точно за купата, да. Ако речете, че са преувеличили и сте забравили, това е вътре наказателното поле. Вижте му гащата на Уелтън. Извинявам се. Това е телевизионно повторение, това е стоп кадър. Извинявам се, как няма да го видиш това? Тези неща владяват хората. Вие ако се хванете за ЦСКА, казвате се догоре, че извадите още 10 такива. Те имаха, там имаше къч в корема на това. За да е лескарите реват, ЦСКА-рите са вадили същите, Гришата вади сумата и такива стоп кадри клипове. Това е едното и другото. Не, то според мен още преди Гришата беше оне случай. С къв беше той... Бе, кой ли не беше? Преди Гришата беше. С каратистски удар. И била бари, не знам дали сме го извадили, но била бари. Ще ти кажа после на почивка. Била бари е енциклопедична сценка. Има много... Добре, и още една ситуация. Още една ситуация от мача Стара Загора между Берое и Лудогорец, тъй като при изпълнението на дуспата за Берое се създаде полемика за това. Да, това е добре. Георги Русов тук е на 2 метра. Но... Значи тази дуспа се прибива. Да, обаче се оказва, не се прибива. Оказва се, че не се прибива. Само ако не стане гол евентуално и този е повлиял на... Защото това наистина са последните тенденции в правилата. Радан Мирянов ги обяснявал преди сезона. Звучи абсурд. Включително тук в нашото студио ги оповестихме, ако някой от зрителите не е прочел по сайтовете, всичките тези промени, които Радан Мирянов пред представители на клубовете и пред представители на журналистите оповести. Звучи абсурдно, но е така. Okay. Че само по-посъл при пряк ефект на хулия футболист, тогава се пребива съответно. Тогава господ. Много хора питаха, четах като отзиви на това. Е, не може ли тогава поемата отбор на Лудогорец да е вътре в наказателното поле? Абе, нали? На защо ги вадат тогава? Не пряк свободен удар, не да се пребия, а не нали, пряк свободен помните на европейското, на кой мъж беше, дато имаш такъв случай? Да, що ги вадат тогава преди? Нали на европейското първенство имаш такъв случай, в който испанци... Кои бяха, бе? Не, имаше в Шампионската лига между Челси и Дортмунд. Не, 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 сега ето, на Европа. Прибиха дуспата, когато... Тук нищо не прибиха, тук се питаха защо няма гол. Съдията показа засада на той, който е влязъл вътре. А сега кой беше от европейското матч? Имаше един такъв матч, да. Да, бе. Така е, прав си. Май за Испания беше. Ма тогава... И, не, сетих се, Хърватия и Испания, точно. Гола беше, хърватите биха дуспата, влезе вътре човек. И съдията дигна засада, защото той не беше предварително вътре. Тогава те пребиваха, май тогава дуспата. Какво тогава не, съдията не защо, ги, Господи, защо ги вади извън линията преди дуспата? Да. И всеки път да, им казва, стойте там отдоле. Защо? Нека си не ми се връзват това правило. Не, защото той се е засилил вече да показва центъра. С удоволствие. Септември Локо Плодин, разликата, 2 на 3, края резултат. Много гол. Обърнали си ги. Любо Пене бие, 3 на 2, септември, Митов пак без точка. Е, случва се. Така. Което е добре за нас. Има толкова отбори под нас в класирането. Е, добре, че запазиха групата 16 отбора, иначе щяхме да сме последни сега. Абе, стига. Абсолютно. Та, към следващата тема, трети път правя опит да преминем. Тъй като говорим за промените, които трябва да настъпат, Георги Иванов, какво трябва да направи, какво миналата седмица се занимавахме с матча Левски ЦСКА, явно и тази седмица се занимаваме. Тогава коментирахме, че в целия спор, къде, какво, възникне едно предложение, което всички така обсъдихме, че не е лошо като алтернативно предложение. То дойде от Столична община, да се обърнат 8-и и 10-и кръг и по този начин се даде възможност на матча да се изиграе с две седмици по-късно, с публика, ето така и така нататък.
Една инициатива в тази връзка направихме ние в Диспорт, Дарик Радио. Попитахме клубовете, тъй като БФС явно са заети хората. Сега малко да ги отмениме, нали, сега, защото те нямат, имат си други задачи. Кои отбори са за и кои против размяната на 8, 9 и 10 кръг. Крайният резултат, аз признавам, че съм очуден, че всичките клубове отговориха. Къде преди уикенда, къде след уикенда, някои си извиниха, че след уикенда отговарят... С леко ръчка не някой, с... Окей, но факт отговори. Е, че всички отговориха. И аз се изнарадах, 16 отбора отговориха. И крайният резултат е съгласни 7 клуба против 4 клуба. Без категорична позиция за момента, 5 клуба. 7-те клуба, които нямат нищо против, са ЦСКА, Ботевраца, Крумград, Локомотив София, Лудогорец, Септември и Хевър. Против Локомотив Пловдив, Ботев Пловдив, Арда и Левски. Двата Пловдивски, Арда и Левски са против. Да. Значи... Другите са без категорична позиция, като по-скоро позицията им беше, че това е работа на футболния съюз, нека СТК и футболния съюз да решат. Те по-скоро гласяха, че... Бихме се съгласили, ама нека футболния съюз да каже. Добре, ако има някаква сериозна драма с мачовете, ако искате да опитаме да обходим мачовете между 8 и 10 кръг, за да видим каква е... Сега няма време. Ами не, няма... Да, да, факт е, че повечето отбори, аз наистина... Само да кажем, че днес това е важно. Да. Апелативната, да, мене, в момента, апелативната комисия прие жалбата на червените, да, и в четвъртък събира всички за взимане на окончателно си решение. Ми... Общината, полицията, пожарната, всичко... Аз ви казах, че не всичко е решено. По всички пак ще се събират, искам... този път вече за последно решение. Мое мнение да си коментирам. А това трябваше да стане отдал. И наистина продължавам да се очудвам на упоритата позиция на Левски. Левски като един от грандовете на българския футбол. Който си иска този мач да си играе на Герена явно, може би това, което Явор каза, идеята е сега сме ги хванали по бели гащи. Стига да... с тия бели гащи. Не, това е идея, не, това каква е идеята тогава? Какво значи по бели гащи? Защото, ако, сега да ти кажа. Представи си, ако Левски беше в другата група с ЦСКА и Лудогорец, па тук виж Георги Иванов, вместо да говори, че това предложение е комично и смешно, тук виж, не е казал, го разглежда. Не, нещо в този стил стига, си изказа. Оставете го Георги Иванов, сега не го разглежда като Левскар. Не, нещо в този стил си изказа. Не го разглежда като Левскар. Нещо от сорта, не че било абсурдно и няма смисъл. Добре, добре, но, каза, това, но не знаеш какво ще да каже, ако Левски беше в другата група сега. Не дайте така да спекулираме. Добре, какво? Любопитно ми е, какво против Левски има да се размени? Ма питай ръководството, бе. Феновете не са за това, бе. На Левски, ръководството на Левски аргумента е, че те не носили отговорност за това, че стадионът е неизползваем. И това е точно така. Okay. Това е точно така. Но, е, не може, но в същото време и ЦСКА не носи отговорност, не, бе, аз, че стадионът е неизползваем. Това за размяната на кръговете го намирам за разумно. Така че, вече, а иначе, че е, но да не се играе 20 дена, също е безумие. Ясно, тук говорим да се разменят 8 и 10 кръг, да, бе, аз... и Левския против. Еми, откъде я знам сега? Защо ми задаваш тия въпроси на мене? Само искам да кажа, че ако ЦСКА беше против, ако обърнем ролите наопаки и ситуация Левски такова, ще такава истерия синя да се създаде, че виждате ли ЦСКА как се радат. Абе, Левски губи от тая работа, ще кажа какво. Спекулираш ли? Левски губи 20 000 публика на Васил Левски след половин година. Разбира се, да. Нямам идея защо. Подкрепяме България, бе, подкрепяме решението на БФС. Капацитета на Герена в момента е 16, максимум 18 000. На националния стадион 42 000 е капацитет. Аз пак ти казвам, че ако опциите са две, отлагане за неопределено време и 27 без матч или матч на Герена без червени, по-добро е матч. Но ако ме питаш мене, и аз приемам, че това е разумно. Не, това е друго нещо. Че има ръководство на този футболен съюз, който трябва да се ръководи от наредбата, която сам само е... А защо сега ще се събере? Само да кажа, че преди минути излезе решение, в което още два матча се разменят там нещо. Хебър и Берой им обръщали домакинствата. Хебър щял да домакинства в Стара Загора, нека да кие щоботи, защото още не са си направили. Бе, те вече толкова мачове умешаха. Толкова мачове, Септември. Смея се часове, и това са играят на Надежда. Хебър домакинства на Коматево, на Ботев, някакви такива пълни щуроти вече. Локо Пловдив отидат по светло да играят от 17 в неделя вместо Хебър. Еми добре, еми обърни го, обърни ги това. Неделя с 5 часа ще бъде. Не, айде да видим какво ще реши апелативната комисия. А защо сега апелативната вика всички инстанции да решат? А не вика, не се събраха преди това. Предната комисия, все така, то не се събра. Тя попита само.
Тя поиска становище, то оттам дойде. Че Столична община предложи 8 до 10 кръг. Ма това трябваше да стане още... ЦСКА си дадоха предложението седмица по-рано. Защо искането матча да бъде отложен? Защо не се събраха по-рано да кажат, абе, ние сме объркали, сме забравили, че има концерти и ремонт на стадиона. Дайте да съберем и да мислим какво правим и да излезат. Решихме това. Точка, край. Казва се, още лятото беше публичен. Да, от първия, от теглянето на жребия от деня. Защо не се събраха, е сега поне, както може да събира четвъртък, миналия четвъртък. Ох, Боже, Боже. Боже. Само ли опит, тук една мини скоба отварям, а ще взема да некои от нашите репортери да отиде. Къде да отиде? Върви ли вече ремонта на Василевски? Защото той трябваше да от страната на август до там до 22 септември. И сега концерт в събота. Няма значение, нали? Ремонта е почнал. Ето Божидар може да каже, той знае, се занимава по темата, почнал ли е ремонта на терена. Това е добър въпрос. Просто някой на... Кръга, от коя дата трябваше кръга да на шегата, понеже минавам всеки ден за предаване от там, не е лошо Столична община да отпуши пътя за футболния шиус. Знам дали сте минавали скоро по... Ако минеш по булевард България, под около връзто надясно се оказа, че единия виадукт е зле и за един месец ще го оправят. Това е точно пътя, за да минеш към БФС. Това вече е затворено 5-6 месеца. Забравих от кога минавам оттам. Стоят едни конуси, никой не ремонтира. Нищо, може, нищо не се случи. От мерки за сигурност. Да. Ма без един месец станаха 6 и никой не ремонтира нищо. А представяте ли тоест, си същевременно... Тоест пътя към БФС реално е затворен. Идвай като Борис България. Ако ФК, ЦСКА 48 бяха влезли в групите на Лига на конференциите, какво правиме тогава и с тия мачове? Не бе, на Герена можеше да си играят. Какво? А може и на Герена, да. Колко му е? Те можеха и да... Дори да не влезат в групите да играят сега в плей-офи, където след 2 дни трябваше да имат матч. Точно така, веха на 15 секунди разлика. Да? Точно така, да. Къде ще чака да го играят този матч? Не, бе, сбъркана... Не, върви ли ремонта на Васил Левски, тъй като трябваше да почна по план? По план трябваше 20 август и нещо. Еми 20 август мина, значи трябва в момента да вадят... 22-ри. Върви, бе. Значи е минало. Добре, бе. Ма това не е правда в национална стадион, бе. Проблем е да футболния, ще да си го пресметам. Просто се интересувам дали върви, бе, или просто ни хващаха, или пак за шарани ни луват. Просто ми питам. И ми ще мина да видя колко му. Добре. Ще би върви. Всеки дига на мене, вика, това не е мой проблем. Да, да се оправят. Едните са домакини, другите са гости, третите са организатори, четвъртите са... Кибици. Само некото... Да, кибици. Професионална футболна лига. Виж как мислиме на една вълна. Ти ми взе думата от устата. Ма в интерес на истината, аз също не вярвах, че 16-те клуба ще отговорят. И младите в екипа, като пуснаха тия писма, им казах малко, чакайте да видите кой ще ви отговори. Им дах за пример точно профилигата. Това искам да кажа. Как не си говорят? Ето като ги ръчеш малко, защото днес ги досръчках, ми им казах, май да ме пратихме ви имейли, отговорете, че сме казали до петък, до понеделник 5 часа. И те отговориха всички до един. Значи, ако профилигата е малко по-активни ги ръчка, айде бе, дайте да събереме, дайте да го измислиме, дайте да говориме. Кой да активен профилигата? Дайте за тия 16 отбора за лошите игрища. Оня ден комедията е пълна заради лошия стадион на колежа, аз си играе на Коматево, къде стадионът е трагичен. Той поне спомена за лигата. Стадионът на Коматево е трагичен. Това ми беше на устата да го предложа, но то не ни остана и време, защото знаете петък как е. Абе, тая професионална лига, освен да тегли жребия там за купата или за първенството, за какво е да я разпуснат? Ние тук в нашето предаване ще я правим, ще бъде много по-атрактивно, ще направим шоу и ще изтеглим жребия и за купата, ако трябва и за първенството. Ама знаеш ли каква е разликата? Че ще седнем предварително и ще видим каква е ситуацията и кой къде може да играе. Това е лесно, наредили се там и братците, оп, Локо Пловдив, хоп, септември. Няма за купата, вече го теглят в студиото на Диема. Защото... верно, там е... Да. Хебър и Ботев играят в Пловдив, а не Пазарджик, защото е лош стадион на Пазарджик. Оказва се, че Пловдив е ужасен, след което отиват на Коматево, там е още по-ужасен. Моли ги на Коматево, какво беше? И там играят, защото е лошо на колежа. Стига, извин. Да, той е той като Махленска ливада, Коматево изграва. Да, ще играят в някакви два матча са разменени. Гледайте допълнително видеосъдържание от пред стадиона онлайн, само на сайта maxsport.life.